всякакви неща за господин Василев и за това сме тук. Той да отговори на всички ваши въпроси. Ще ви помоля да имате доблестта да му зададете това, което беше писано като намеци или като слухове под формата. Добър ден! Уважаеми госпожи и господа, не знаю дали това ще ми бъде най-лесната пресконференция, но със сигурност ще е най-усмихната. През последните два месеца на съвместна работа имах възможност да опозная по-близо и Слави, и членовете на ръководството, както и част от парламентарната група. Това беше много полезно и положително, защото се запознах с много добри професионалисти и с много достойни хора. Бих искал да благодаря на българските медии, както за големия интерес днес, така и за цялостната подкрепа и за добрата ни съвместна работа не само сега, за последните 24 години, през които смятам, че съм бил предишна личност. Щяхме да предложим честно и професионално управление и това ще бъде правителство с ДНК за бъдещето. Независимо сега какво ще стане, има един много важен положителен резултат. Българското общество се убеди, че нашата нация има немалко добре образовани, почтени, компетентни хора и добри професионалисти. И това е предизвикателство към всички политически сили в бъдеще да излъчват правителства поне на това ниво. Пасли ли сте, господин? Добре. Започваме с най-важния въпрос. Дайна Николова Пик. С най-важния въпрос започваме. Вие казахте, че с радост сте се опознали през последния месец с тези млади и талантливи хора. В такъв случай възниква въпроса, кой състави това правителство? Кой състави първото правителство и до сега разпечено от господата има ли второ и кой взема вашата позиция? Още един момент, ако обичате. Уникално допринесохте за уникалността на партията, тъй като двама имаме премиери, които не са реализирали мандат. Сега чухме нереализиран премиер с отчет за нереализирания мандат. Това беше отчет просто. Какво ще правите? Кажете колко още такива експеримента ще трябва да видим. И последно, за да не бъдат досадни колегите направили въпроси. В крайна сметка, кой реди всичко това? И има ли отношение посолството на САЩ, включително и към вашето отстраняване? Аз ще отворя на първи на последния въпрос. Това са лесни въпроси. Кандидатите за министри бяха съвместно избрани и излъчени от ръководството на партия Има такъв народ, от Слави Трифонов и от мен, като потенциален кандидат за премиер. Какво ми направи? Да, много за другите мен. Защо? Вижте, според мен не сте гледали достатъчно състава на кабинета, в него има включително и народни представители от същата партия, така че трябва да повярвате това, което ви казвам. Второ, никакви чужди посолства нямат никакво отношение към кандидатите за министри. Те не са знаели нито състава, нито това, че ще бъде обявено правителство. Няма такава информация. Може ли да продължим? Аз ще си позволя само да кажа, че ви благодаря. Вие сте остър журналист, много сте красива, много сте артистично с всичко останало. За да му предавах внимателно от вашето лице. Жалявам. Така е. Така е. Където се е намесила природата и медицината е безпомощна. Вашите въпроси не са много съдържателни, защото вие правите внушения. Какво американско посолство ви гони, бе, госпожо Николова? Толкова мъже нас сте. Не ме гони. Някой друго гони. Ако искате да... Може би бъде стигнал, кажа. Понеже се опитвате не да задавате съдържателни въпроси, а да оригинални чете, ще ви кажа кой стои за това правителство извън земните. Много поздрави на Надявко, Надявко, благодаря. Прощавайте. Здравей, още не да изглежда. Секунда, заповядайте. И аз благодаря за въпроса по някакви причини. Първо, общоприета практика не означава, че законът го изисква. Според закона и конституцията не е задължително лидерът на спечелилата политическа сила да бъде министър-председател. Второ, от 1989 година насам живеем в тая форма, спечелили изборите да става министър-председател, следствие на което Министерски съвет обективно се превръща в по-важен от парламент. И всеки един министър-председател прави каквото си иска абсолютно.
последните 11 години с Бойко Борисов бяха очеизваждащо доказателство за това. Вие си спомнете, знам, защото никой от вас не е глупов, как кирваше парламентарната си група в парламента да приема, да отказа закони и да прави каквото той поиска. Отговорността при нас Слави Трифонов си я носи, заявява я публично. И да, ние смятаме, че Министерски съвет са изпълнители, а тяхното назначаване, уволняване, подменяне става през парламента, на който пък граждани са делегирали доверие. Така е по Конституция. Благодаря. Може ли? По първия въпрос в парламента, когато мислих президента Радев, доколкото избрах сляда, обичко има разговори с останалите, но ние искам да съм ясен, тъй като поемаме отговорността, ставаме на кабинет. Ние отново ще представим наш проект за кабинет, който ако бъде подкрепен, ще влезе в длъжност. Ако не бъде подкрепен, по-логично е да има предсрочни избори. Тоест тук отговорността остава в колегите от Демократична България и Изправи се мотива. Ние, както виждате, се съобразихме с това, което се изява, ако господин Василев, въпреки че ще ви помоля по някое време да му зададете въпроса за това, което се изписва, защото иначе го направим с вас. Защото не може да се излива помия върху някой, че просто е така. Тогава в парламента, там е мястото за разговаряне, но ние ще предложим вариант за кабинет съвсем скоро. Госпожо Касиян, аз съм автора на идеята за приватизация на ББР и не ми е хрумнало тази година, такава ми е позицията от 2002 година, когато тогавашното правителство и с мое участие приватизирахме всички останали държавни банки и аз тогава публично казвам, че няма нужда от остатъчна държавна банка, от която очаквам да се случи точно това, което се случи и това тогава го казвам по същия начин. Това е описано и в книгите ми през годините, и в много интервюта, които съм давал един микрофон на миналата седмица. На всички хора, които казват, че не трябва да се приватизира тази банка, бих искал да ви кажа, трябва да се управлява по-добре, бих искал да ви попитам, като кое друго държавно дружество за последните 32 години така толкова добре да се управлява, че оттам нищо да не изтича и да няма злоупотреби, защото примерите в обратна посока са стотици, а положителните примери сигурно са единици. Независимо дали ще смени сега менеджмента, след няколко години при следващия, последващия министър и менеджмент ще случат същите неща и после ще трябва да бъдат изчерпани също. За мен правилното решение никога да е нямало тази държавна банка. Тя не е постигнала според мен нито една от целите, за които е била създадена. За да бъде приватизирана, може би трябва да се сменят закони, което означава, че не може да направи изпълнителната власт сама. Добре. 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 Доб